Господин Златарски, честита пролет! Честита пролет на вас, на всички гости, жители на град Кюстендил и всички, които чувстват в сърцето си пролета си и новото начало. Новото начало го казвате, което е много хубаво с пролета, но разбираме, че има ДПС ново начало с една много хубава идея за реновиране и ремонтиране на кюстендилски храмове. Малко повече подробности, къде са те? Започнахме, направихме в община Кюстендил 2 храма. Първият е, разбира се, в Дърговищица. Там отпуснахме, работехме в Междуведомствената комисия за възстановяване и направихме така около 440 хиляди е финансирането. Проектът вече е готов и изпълнен. Така че не само жителите, но и гостите могат да се насладят. Второто нещо, което в момента го направихме някъде преди около 2 месеца, това направихме в Преколница. Има храм Свети Петър и Павел, където успяхме с може би над 2 години се борим за това нещо и благодарение пак на ДПС ново начало, на Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане, успяхме да отпуснем сумата от 675 хиляди лева, защото това е паметник на културата, изключителен храм с много стойност. Сега в момента текат процедурите, общината ще избере изпълнител и ще направим наистина едно хубаво място. Вие сте един от депутатите в Кюстендилска област, за да не кажа единствения, който толкова много работа свърши. Смятате ли, че новото начало вече се припознава от много хора, както се твърди, като по-българска политическа партия? Знаете ли, целта на нас беше да покажем друг вид политика. Наистина да положим ново начало в Кюстендил, въобще в целия регион. Защото всички политици във времето бяха длъжници на хората. Ние се опитахме и мисля, че доста успешно направихме много неща, за които ще разкажем по време на тази кампания, защото ние се борим всеки ден за всяка кауза, за всеки един проблем, за да може наистина да направим региона ни привлекателно място за хората, да не бягат хората, младите хора да останат тук, да направим едно така уютно място, където, както и днешния празник, да могат да идват много гости да ни посещават, да имаме нещо, което да привличаме. Целта на новото начало е да покаже по-различна политика. Политика, обърната към хората, към техните проблеми, грижа за тях. И разбира се, да създадем този уют, че там, където сме ние, може наистина да се решават проблемите бързо. Мерси много.